ли? Ей този красавец или красавица, италианска красавица, 2016 година. Ураганче, хураканче, хюрикенче. С диск като на баба ти тигана, като готви за ценното семейство. Уникални зелени апарати. Лимитирана серия модели с много изкрящ зелен салон. Повтарям, колата си е напълно оригинална в този вид. Въобще не е пипана. На 33 000 км е автомобила с пълна сервизна история. За X3 няма какво да говорим всъщност за X3. Какво са за X3, то самолет всъщност. Отиваме да видим яката до пара. О, да. Сега ще запалим звяра.